два много съществени въпроса. На първо място, отговори ли избирателния кодекс и цяло новия законопроект на очакванията на българските граждани, формулирани преди 10 месеца, и на препоръките на българските и международните неправителствени организации, които наблюдават изборния процес, и на експертите? Втория много съществен въпрос, на който бих искала да обърна внимание, е: трябва ли да организираме избори по правила, създадени непосредствено преди провеждане на изборите? На втория въпрос, струва ми се, че много ясно становище е изразила и Венецианската комисия, и позициите, установените решения на Европейския съд по правата на човека. Едногодишен срок. Асоциация Прозрачност без граници също неколкократно е призовавала да бъде интензифицирана работа по приемане на нов изборен кодекс минимум 6 месеца преди изборите. Какъв ефект наблюдаваме в момента? Една изключително изнервена, притеснена обстановка във връзка с приемането на новия изборен кодекс. Тук се появява първия риск. Първия риск пред ЦИК. Всъщност ние ще се окажем в ситуация, в която не само членовете на ЦИК се избират в последния момент. Ние ще се окажем в ситуация, в която администрацията, която има ключова роля по подготовка на предстоящите избори, ще бъде новоназначена. Оказваме се в ситуация, в която всички документи, свързани с изборния процес, трябва да бъдат разработени наново, защото ние работим по изцяло нов изборен кодекс. Така че отново връщам темата на въпроса върху тази необходимост. Да имаме едно стабилно законодателство няколко месеца преди изборите. Втория въпрос. Отворих изборния кодекс на очакванията на гражданите и на експертите. Да, изборния кодекс има няколко сериозни пробива. Няма начин да не отбележим най-големия пробив. Това са условията за отразяване на медийната кампания. На практика въвеждане на държавното съфинансиране. Тук все още не е реализиран изцяло принципа за равнопоставен достъп до медиите, но все пак това е една много важна посока, стъпка в правилна посока. Условията за регистриране на кандидатите също. Предстои обаче да видим дали това няма да доведе до ефект с разобряване на кандидатите, такъв какъвто виждахме през 90-те години. Негативните ефекти обаче. Всъщност ние не намерихме решение на няколко ключови проблеми. Професионално, безпристрастно, експертно действаща изборна администрация. По възможност с това такова действие на всички нива на изборната администрация. Същественият проблем за избирателните списъци не е намерил своето решение. И аз призовавам наистина политическите партии в парламента да насочат своето внимание и след провеждане на тези избори към решаване на най-важния въпрос. Ние приемаме за даденост формирането на избирателни списъци въз основа на копирани изведени данни от друг регистър на ГРАО, създаден с други цели. Крайно време сериозните миграционни потоци вътре и извън страната да намерят своето адекватно решение в избирателния регистър, съставен по настоящ адрес. За да не отнемам повече от времето, бих искала само да маркирам, да привлека вниманието върху един друг потенциален риск, свързан с бюлетините. Необходимо е наистина много внимателно да бъде разработена процедура, която да гарантира запазване тайната на вота и липса на контролиран вот. Знаете, че такива са препоръките и на Венецианската комисия, включително и становище на прокуратурата. Благодаря ви много. Приближаваме към край. Само ще се помоля тези от вас, които не участват в дискусията, да пазят тишина за останалите. Господин Даракчиев, господин Престов, след което заключителни думи от нашите основни говорители. Здравейте. Аз консултирах позицията на една неправителствена организация днес. Основните моменти тази позиция бяха 5-6 се видове познати. Професионална ЦИК, активна регистрация, достъп до медии и нулева преференция. Не са пак, по възможност нулева. Разбира се, тази позиция след първото четене не сме проявявали огромно желание да я защитим, тъй като нещата са ясни по отношение на сегашния
изборен кодекс, безобразие с една дума. И да ви кажа защо. Защото в нашето предложение именно точка излезна през скоби. И тя е, че е крайно време да спрем това безобразие на гласуване на най-важния закон, българската политическа система и изборен, с обикновено мнозинство, обикновена процедура и дошло при най-обикновени условия в един еднокамарен парламент. И правя връзка между това, което каза госпожа Дмитрова за това, че е необходима устойчивост, това, което се казва за стабилност на законодателството. Разбира се, че няма да има такова нещо, тъй като от 23 години българските управляващи нещо като право на първа нашата нощ имат върху изборното законодателство. За да ви сравна, какво става дума? За да ви сравна, ще ви кажем, например, че в поне едно изследване сме направили поне 20 на страни, между които няколко изрухна европейски, като Унгария и Чехия, където в единия случай заседава пет камари, в другия случай има квалифицирано мнозинство от 2/3. В Румъния има ограничен закон, в Франция и Испания има ограничен закон, в Ирландия, и Белгия, освен че се уреждат системите, се уреждат и как да се актуализират избирателните списъци в конституциите. От тази гледна точка, за мен в контекст на дебата, който започва, и това е хубавото на този кодекс и на това безобразие, че слага начало на нов дебат и на фона на референдума, това е основният въпрос, който трябва да помислим. Дали ще оставим 61 български депутати теоретично, т.е. ако се въздържат Атака и ДПС, могат да обърнат скаката нагоре българската политика. И това е факт. Благодаря ви. Господин Бразов,